Това е една традиция на Медицинския университет Варна. Сейфът се отключва с два ключа. Един е в ректора на университета. И другия в заместник ректор учебна дейност. Предварително са събрани всички билети тук, запечатани вътре в 3 самостоятелни плика, съобразно темите 8, 9 и 10 клас. Някакъв предпочитание маса? Полза. На мен не ми харесва кожа. 21 билета с изпитни въпроси, както са ви по конспект от 8 клас. Това може да. Това ли е ваш? Да, сърчице. Да. Аз бих предложила да. Не въпрос? Мъж беше този, който изтегли въпросите. Но въпрос е женска полова система. Равни познания за половата система. Така, за да се убедите, че на лице са всички пликове, всеки един от тях съдържа различни въпроси. Аз ще ви предложа да изтеглите отново, за да видят кандидат-студентите и комисия. Да. Какво беше? Така, не? Ако искате, опитайте още веднъж, за да сте наясно, че почнахте да съжалявате. Добре. Трети клас. 22 билета. Въпросът ви от 9 клас. Равнища на организация на белтъчните молекули. Биологични катализатори с белтъчна природа, ензими. Болни изгледа. Стигнете въпроса да се убедят колегите. РНК е тук. РНК е другия пробен. След 10 клас. Айде 10. Почна. До 1 часа. Какво изпитам харесва? Председателя. Също на комисията. Въпрос 8. Мутационна изменчивост. Генни, хромозомни и геномни мутации. Опитайте с още един взаимодействие между различни гени и за проверка.